Хора, здравейте пак. Малко не очаквам да ме видите така, знаете ли що? Да. Изглеждам като пребит на улицата от големи басковци, ама не. Един лек удар в окото е точно това, да. Как стана това? Просто изведнъж, не изведнъж, просто бяхме в басейна с наши приятели и изведнъж един от тях буквално замахна с ръката, удари ме леко и аз викам, нищо ми няма. Изведнъж буквално след 10 минути си бараме из окото, защото се искам, че нещо става. Барам си окото, буквално до цялото подото и аз викам, какво става, бе? Отивам на огледалото, гледам се, буквално подото, синьо и аз викам, мале. Отивам при майка ми и сега, буквално първото и нещо, което да направя, отива да взема олио, отива да взема една хартийка, слага на тази хартия, ама не е такава от лист хартия, ами такова, кухненска. Нали, взима там една кухненска хартийка, скова я с олио и ми я слага на окото. Майка ми вика, дръж поне няколко минути, се махне това подото, минават няколко минутки, свалям графа, изведнъж съведено вече нямам подото, но имам синьо и сега чакаме просто това да се махне, защото приличам на някакъв пребит на улицата, както казах в първоначално и това. Стоях ето така, швейте само. Стоях ето така в началото с тия усила. I shot, man.